Здравейте! Здравейте! Не издържах просто и реших, че ще трябва да ви покажа това видео, което случайно ми се случи да постигна ето това. И така, ваши нападения малко бавно ми стават тук, защото съм на компютъра. Компютъра не ми е въобще слаб, но просто с Android както работи, зле работата. Така, вижте за какво става въпрос. Нападан замък с 51 милиона сила. 8 човека. Аз съм с 6. И го побеждавам. Дайте да го разгледаме и да видим какво става въпрос. 28 хиляди милиона, извинявам се, 28 милиона сила срещу 51 милиона сила. Което за мен е много фрапиращо голяма разлика. И да видим какво се случва. Или какво можем да видим, или какво можем да не видим. И въобще, какво се случва. Да, доволен съм. Така. Оп, искам да го сложа на 0,5. Ще го пуснем пак. Ето тук ме разсефа. Остава единствено моят стрелец тук жив. Едва търпи боя. Вижте колко народ го бият. После ще говорим и за този стрелец. Видите за какво става въпрос. Той е с сет покорител. Не е Dragonborn. Просто съм му взел хубавите теми от моя Dragonborn и съм ги напукал тук, като много добре се държи, както виждате. Прави много по-голям демидж от Dragonborn. Ще видите и това след малко, като почнем да ги разглеждаме нещата. Ще ви кажа и някои други подробности. За мен тук това не ми е последен отбор, смисъл такъв, че тук поне трима ще изчезнат от този отбор. Просто чакам определени итеми да ми дойдат и определени сетове да си добавя. Повечето ги имам, но това ще изчезне. Няма да го... сега всичките се обажат. Така, би го. Ще го пуснем пак. Ще го пуснем пак, за да може да го видите спокойно, да го разгледате спокойно. Ще го пуснем единия път с цифри, ще го запишем два пъти поне. Единия път ще го пуснем с цифрите отгоре, които са 1, 2, 3, да показва какъв демидж, за да може вие да гледате спокойно. И втория път ще го пуснем без цифри, за да може да видите какви магии се случват. За какво става въпрос. Така, пускаме от начало. Ето го. Просто нападам един замък, който се е паднал на моята дъска. Не знам по каква причина. Аз съм около 2300 някъде купи. 2300 и малко. Той се е появил тук. При мен. Слезнал е твърде ниско. Дайте да видим сега. Подробно, бавно, хубаво. За да може да си обясните повече неща. Миналите видеа имам критики от вас, че не съм обяснил достатъчно добре нещата, че не съм показал кой как е облечен. Затова сега ще отделим малко повече време на тая битка. Самата битка си заслужава гледането и изучаването. Да видите какво се случва. В крайна сметка, нали? Защото и аз, въпреки че така си мисля, че подразбирам доста добре играта, и на мен не са ми ясни много неща. Не съм аз най-силният, подчертавам. Доста хора ме бият и ми късат ушите. Но ето вижте тук една битка, за какво се случва, какво става. Аз на 28 милиона бия 51 милиона сила срещу мен. Така,
Ето го, тук в момента седи този моя стрелец. Вижте как използвам това запазването му на живот. Постоянно той има допълнителни щитове, много неща получава, много се увеличава твоя демидж. От това как аз съм го направил, можете да влезете в моя акаунт, да ме видите, да ме разгледате. Не е нужно да ви показвам подробности по него, нито по другите. Той просто ще го махна, той рейнджер ще го махна и култиста също ще го махна, защото култиста също в момента е орязан. Той за целия бой почти никакъв демидж не прави, въпреки че не виждам тук да им е пуснал черните слънца там да ги намали до някаква степен. Ще останат клинковия, този мейдж ще остане това изпепелител и ще остане и покорител. Другите трима ще се чуда с какво да ги замествам, като рейнджер ще бъде последен по заместване, защото рейнджера прави някой път доста обрат в самата игра и помага много на отбора, въпреки че тук точно в тази битка е 0. Той е 0, както и така. Сега, няма да гледаме още тук, ще я пусна още един път тази битка, но без цифричките отгоре. Не, всъщност до сега беше без цифри, сега ще я пуснем цифрите, да видите какви демиджи, за какво става въпрос. И почваме да разглеждаме какво се случва, кой как е облечен, защо и какво се случва въобще като цяло. Върчат някакви цифри, гълнато, тук лечения, умря ми клинковия тук на душичката, остана този жив стрелеца само. Тук ме напъват този стрелец неговия, плюс още двама тук. Трима ме напъват и не могат да го бутнат. Скача върху него с конската главичка. Прави нещо. Тук използвах съживяването, кръста си използвах между другото, за да вдигна, защото това е битка между два замъка и аз имам правото да ползвам магии и умения, но магии не ползвам никога. Просто ето така съм пуснал каквото стане на моя герой. Единствено кръста, ето тук съм го използвал кръста. В арена ги ползва автоматично сам, без никакви магии, естествено. И ето тук пак някаква дълга каша става. 2 минути и 20, 19, значи от колко почна? 4, колко почна? Обърна внимание. Още не съм обърнал внимание. Дълга битка. Доста дълга. Пак му убих стрелеца, който е с кръстоносец сет, като го гледам, който дига кръвта на всичките негови там с някакви проценти. И вижте какво се случва. 1, 2, 3, 4, 5 има мои живи останали. Така, започваме да гледаме. Така, аз съм 7600 сила на героя, скоро го напомпах. Исках просто да върва напред, иначе стоях на по-ниска сила на героя. Така, неговият Клинков ми е набил. Извинявам се след малко. Така. Неговия Клинков ми е набил 11 милиона 36% от общата сила на целия му отбор. При мен е моя само 13 милиона, 11% от моята сила на моя. Продължаваме надолу. Това ми е изпепелителят, който е набил 11,500 милиона. Той е убил двама с 10 критика, той има един убит с едно съживяване. Той се съживява сам с броята му. Така, продължаваме надолу. Той, вижте, нищо не е направил. 1%. Чай, вижте, тук бавене компютъра. Ядосвам се. Това нищо не е направил рейнджера, вижте. Ударяме някакъв смешен демидж с една стрела, 2 критика е направил, тук лекува се 1 милион, нищо, 0, все едно го няма. Той е убил, въпреки всичко един е убил. Това е култиста. Е убил един и е ударил 3%, като се е възстановявал по кръв 29%. Хайде, върти го бе. Така, вижте сега за какво става въпрос. Само сенките му на това са ударили 1%, 1,6 милиона. Той е набил 80 милиона, 69% от цялата сила на целия ми отбор. 150 критикала, 11 убийства и едно съживяване
което го прави душата на бронята. Вижте за какво става въпрос. Издържал е 12 милиона демидж върху него, 36% е отнесъл. Лекувал се е 31%, 2 милиона 100. 80 милиона е нанесъл моят стрелец по корител. И още не е пълен с камъни. И тук не са му пълни тия. Може да влезете да разгледате в моя акаунт, така че не е нужно да ви цъкам на итемите, да ги гледате един по един. За мен специално може да ги разгледате спокойно. Видим другия какво е направил. Така, това е моят стар Dragonborn, който е набил 5 милиона. Тук е с скорострела, с старата му броня там за съживяване. Тук съм сложил ракетката за тест. Него го напомпах, виждате ли тук по тия новите умения, го напомпах, когато беше най-силния и когато тогава всичко помпахме в него. Съм го напомпал с ето 10 такива съм му направил тук на скорострела. Ето да го видите. Но той се представя много зле въпреки всичко. Без итемите, които съм прехвърлил от него в покорителя, той е от 5 милиона срещу 80 милиона. Срещу 80. Така, тук продължаваме надолу. Това ли беше? Покорител е за смяна. Това на Dragonborn е за смяна. Той трябва да изчезне яд меч, тук толкова много наложих вътре от него да го пълня. Това са много ресурси, както знаете, и време. Този за сега ще стои, но също мисля да го смена. Това е култист. Ще го смена в някакво време. Рейнджера, не знае какво да правя с него. Наистина на някои битки е доста контра и доста помага. Но както вижда е супер зле. Но въпреки едно убийство е направил и той. А не, нищо не е направил. Изпепелителят. Виждали ли сте такъв изпепелител? Аз отдавна не съм виждал. Да прави 11 милиона сила, но въпреки всичко само един е убил, един е съживил, което е зле. Клинков. Крал Клинков. 13 милиона е направил демидж, 10 критика, 2 убийства. 28 демидж е поел, проценти от целия отбор, 31% се е лекувал от цялото лечение. Се е възстановявал. Тук на него трябва да му сменят от тема. Това го ползвам, ще го видите при мен точно защо и как го ползвам. Ще го видите. Много хора ползват съживяването на 4 човека, аз не го ползвам, защото предпочитам, това е за скачане. Предпочитам той да скочи отзад и да убие неговия DB или неговия стрелец отзаде. Да издържи 6 секунди от началото в боя, докато го бият танковете по него и всички бият по него, да прескочи отзад, да ги заколя за много време, защото той директно ги, как се казва, ги заколва. С един-два удара ги избива. И после, ако иска да умира. Така, започваме с ето този Ицке Асгладианс. Не го знам човек откъде е, какво е, що е. Ето ви го тук как изглежда. Развил се е момчето. 11 милиона е набил неговия крал Клинков. Я да го имаме с ножове. Трябва да е с ледения страж, както е. Трябва всички да дадат. Сега най-добре това. Тия ножове се държат. Значи той ми е 25 доджа ми е направил. Въпреки че е с червено, вижте десетки, виждате. С този итем, с този артефакт, който ги съживява по 4, с този на стрелеца е взел, на помпал е страшна работа. Помпал е 4800, на моя 4 милиона сила. Така, 25 доджа е направил, 8 критикал, 10 убийства по моите. Аз имам 6 човека, на що е ги изклал. Я моите 100 пъти. Така. И 8 съживявания на самия себе си се е съживявал. Така, продължаваме на следващия. Този е някакъв хибрид, който е 4 на 2. О, боже, тия моите ме побъркват. 4 на 2, като също е улучен, илюзионист. 4 илюзионист направил. Да, 4 илюзионист. Срещу 2, предполагам, танк някакъв е сложил. Грешка тук пак. Скочих меча за тук става въпрос. Така, да, ето на паладин по-две полза части. Той е направил едно нищо. Убил е един
2%, нищо не. Така, този е ледения от арената, ледения от Дилщик, как му викат там, Фарис, е моите хора. И така, направил е нещо тук. Това неговия човек, колко е направил? 3 милиона е направил, 4 доджа, 1 критикъл, 3 убийства е направил. Ето тези артефакти ползват. Продължаваме надолу. Продължаваме надолу. Това е легионер, като го гледам. Супер смешен, вече никой не го ползва тия легионери. Опитват се нещо да ги върнат в играта. Поел е, вижте колко демидж е поел. 38 милиона демидж е поел. 4 милиона само е ударил. Лекувал се е така. Скача нещо там, дето го давате, че скача. На помпа го е зверски и него, вижте го там. 10, 10, 10, 10. 10, 10 всичко. Право е разправо помпане и пак е нищо. Пак не струва нищо. 4 милиона демидж за цялата толкова дълга битка. Продължаваме надолу. Този е... Какъв е този? Това е Окторук. Октагон. Пълен. Не знам защо го е направил. Никакъв демидж, нищо. 2 пъти има 2 убийства в момента. Те го съберат убийствата, той е изклал 20 пъти ми е убил за този бой. Така. Той е Драгонборн. Да, Драгон рождението 4 на 2 с кръстоносец е взел броня, със сигурност беше. Пак го е напомпал, вижте 10, 10, 10, всичко 10. Този човек е явно някакъв донор, бих казал, за да може да ги дигне толкова много по 10, когато Паладин е ползва старата броя, не е кръстоносец. Но за да помпа така, ето това глупав тотем няма кръв, няма смисъл да се ползва. 4 милиона Драгонборн на неговия е ударил. Това е сянката на Драгонборна. Не, това е сянка. Това не е сянка, това е герой. Това никакъв демидж няма, 3%. Култист му. Неговия култист. И той е напомпан, вижте го, 10, 10, 10, 10, помнете. За какво става въпрос? Това човек трябва да се самоубие след тази игра. Направо трябва да изтрие играта. Ето този е с кръстоносец. Това е втори Драгонборн е направил, като го гледам. Сега ще го видим. Втори Драгонборн, който е ударил 5 милиона. За какво ги направил 2 Драгонборна? И между другото и аз правих на времето и аз направих 2 по 4 части Драгонборн, понеже мислих, че 2 ще са по-силни, но те всъщност си пречат и не става работа. И много е важно с какви оръжия ги ползвате, а не ето моя са в момента и моя за скорострел. Много по-малък демидж прави от космика. Но вижте, и то е 10, 10, 10, 10. Вижте за какво става въпрос този човек. И това трябва да е кръстоносец. Я да видим. Не, палач. Палач е служил. Значи това няма кръстоносец. Но неговия Драгонборн е направил 5, това му е силният Драгонборн, е направил 5 милиона, 6 милиона демидж, 18% от целият отбор, 18 доджа, 7 критикъл, 3 убийства и 1 критикъл. Вижте моя покорител, смешен покорител, какво е направил. Къде отиде? Ето. Вижте го и отдолу му е сянката. 82 милиона демидж. Виждали ли сте такова нещо? Право луда работа. И издържа. Биха го трима, едновременно го биха и не го убиха. Така. И тук какво имаме сега в момента? Това му е сянката, фактически, от артефакта, когато се получава този артефакт, се получава и тази сянката, които са набили демидж. И ние го изчерпахме човека. Да не говориме тук, че е дигнал яко. Да не говориме тук, кое е това още тук, ще е дигнал. Ява някаква манджа, какво е ял тук? В таверната, да. Аз такива не ги ползвам никога. Вижте го, 51 милиона. 51 милиона. 28. Това да ви кажа повече. Това да ви кажа повече.
какво да ви кажа повече, просто има алиансите му тогава да видим по-никога. Това е, има 3 алианса, тия, полза. Не знам. Това човек трябва да си изтрие акаунта, след като гледа това филче. Момчета и момичета, благодаря ви за вниманието. Радвам се, че ме гледахте. Повече информация може просто да влезете при мен да ме разгледате. А тук това мисля, че достатъчно дадох пояснения и това е цялата работа. Толкова. Това е... Сега ще ви кажа довиждане, само просто искам да влезем в основна страница. Това ми е ID-то, виждате го е тук. Спокойно може да ме разглеждате. Нямам нищо напротив, ако мога да ви помогна. Ето, 2328 в момента. Това е, защото на компютъра съм тук, не са почетени такива. Иначе са почетени. Ето така състои на отбор. Това ми е таверната, тия шестимата, които биха тези 51 милиона. И ви пожелавам лека вечер. Дано да съм ви бил полезен и ви е било приятно. Лека вечер.